Здравейте! Днес ще ви покажем как да си приготвите от тези много вкусни картофени топчета с риба тон. Нужните ни продукти за тях са 300 грама картофи, 160 грама риба тон, 100 грама царевица, 2-3 стръка пресен лук, 1 яйце, 1 лимон, чайна чаша галета, 2-3 супани лъжици зехтин, черен пипер и сол на вкус. Започваме с сваряването на картофите, което е толкова простичко, че няма нужда да ви го показваме. Докато картофите се варят, нарязваме лука. А след лука настъргваме кората от лимона. Когато картофите се сварят, докато са още топли, ги белим и нарязваме на едро. След това ги слагаме в купа и ги намачкваме с вилица. Към тях добавяме риба тон, разбъркваме, добавяме подправките на вкус, царевицата, яйцето, малко от галетата, лимоновите корички и накрая пресния лук. Разбъркваме, докато всичко се смеси добре. След това процесът е простичък. Вземате малко от сместа и я оформяте на топче. Топчетата пък оваляваме хубаво в галетата. И вече сигурно се досещате какво следва. Тавичката постана с хартия за печене. Поръсваме се зехтин и ги пъхаме в предварително загрятата на 200 градуса фурна за около 20 минути. След това са готови за похапване. Също ги препоръчваме с любимия ви свеж сос, както и тиквичките от вчера. Да ви е сладко!